Днес отбелязваме Деня на българския архив. Както в Добрич ще бъде отбелязан вашия професионален празник? Днес, 10 октомври, е професионален празник на българските архиви, защото с указ на Президиума на Народното събрание на 10 октомври 1951 година се създава Държавният архивен фонд, създава се централизираното архивно дело и поетапното създаване на държавните архиви в страната. Именно тази дата е определена за Ден на архивите в България. Ежегодно, както за Международния ден на архивите, така и за Деня на българските архиви, ние експонираме изложба в читалнята на Държавен архив Добрич. Днес представяме изложба 100 години от рождението на Йордан Дачев. Йордан Дачев е публицист, писател, изследовател, един от доайените на журналистиката в Добрич. Неговият фонд е много богат, съдържа разнообразни по тематика документи, които отразяват обществено-политическия, стопанския и културния живот в Добрич. Той е един от най-големите фондове, над 7 линейни метра документи, снимки, работни бележки, печатни издания. Една малка частица от неговия богат архивен фонд сме подредили тук в читалнята. Няколко постъпления през годините са приемани от неговите документи, те са дарени, като последният опис е постъпил в архива след неговата смърт от неговите наследници. Всичко е дарено и е публично за потребителите на архивна информация и той е един извор за проучване на българската литература. Много ценни неща може човек да открие. Тази изложба може да бъде разгледана в рамките на Деня на отворените врати. Нека да кажем до колко часа ще продължи Деня на отворените врати за нашите зрители и слушатели. Да, изложбата е експонирана от 10 часа до 16 часа в сградата на Държавен архив Добрич, защото това са оригинални документи и трябва при специални условия да се съхраняват, така че само в рамките на днешния ден ще могат да се видят оригинални, автентични документи от фонда на Йордан Дачев.